Мерцедес а всички екстри трябва да помислиш да не ти отива. Спри се, чакай, чуй ме. Да караш Мерцедес а всички екстри трябва да помислиш да не ти отива. Спри се, чакай, чуй ме. Да караш готина кола, ти внимавай с това. Ако си под 100 кила, ще ти я вземат, ей така. Да караш готина кола, ти внимавай с това. Ако си под 100 кила, ще ти я вземат, ей така. Имаш година, мадама, трябва много да си ги каш да помислиш. Спри се, чакай, чуй ме. Да имаш година, мадама, трябва много да си ги каш да помислиш. Спри се, чакай, чуй ме. Да имаш година, жена, ти внимавай с това. Ако си под 100 кила, ще ти я вземат, ей така. Да имаш година, жена, ти внимавай с това. Ако си под 100 кила, ще ти я вземат, ей така.